Здравейте, аз съм и сега ще покажа един билд за Куиза, който е смесица от заед от Max Roll или D4 билд, където може да си вземете всичките билдове. Който ще го пуснем в нашия сайт Ял България или D3BG. Първо бе започвам с чантмантите, защото искам да ви покажа защо е важно така да ги направим. Да ви обясня. И другото, което принципно заради може би с Некромансера или Некрото, в момента са най-прецакания клас в Diablo 4, като прави доста по-малко демидж, но както и да е, всеки иска да се мъчи, като мен, който играе Wizard. Така, задължително енчантваме Ice Shard-а, тъй като това ни е основният демидж дилър, както се казва, или мултипликатор с демидж, както и да е. И Firebolt, защото когато го енчатнем тук, той може да се аплайва без да го пускаме. Един вид. Така се получава с една смесица от комбинация от магии и скилове, които ще ви покажа, които бъфат. Тъй като така билда е следния, имаме телепорт, имаме Frostnova, имаме Ice Armor, Flame Shield, имаме Teor, имаме Ice Shards. По принцип се играе с два шилда, защото те се водят бариери. Доколкото поне аз, ето е бариера. И тук не го показва, но пак се води вид бариера. А знаем, че имаме специални умения, които или от точките, които дигаме, когато си в бариера, или когато си в Ice, или в Flame. Правиш много повече демидж, те се мултиплицират. Така, да видим нарвото. Така, нарвото на Base Skill дигнат първо точно това, което казах, Firebolt. С един модификатор, с една точка. Девека фактически ни трябва две точки. За да може да пирснем през враговете или целите, които тук на Core Skill дигаме 5 пъти или колкото можем Ice Shard-а. Дигаме Enhanced Ice Shard, 40% шанс за рикошет, което е много важно. Повярвайте ми, това е изключително важно нещо. Някои хора ще дигнат ето това нещо. Само че на нас не трябва ето това нещо. За да правиме. Защото главният демидж, който прави почти всеки един герой, когато е целта е vulnerable. Когато целта е такава, вие правите страшно много демидж. Това е може би един от основните моменти. Освен, примерно, да кажем в случая интелект, където трябва за Wizard-а като основен статс, това е Attack Speed, Cooldown, Mana Reduction, примерно, Attacks, нали казахме, Attack Speed, Critical Hit Chance, бонус към стън, бонус към чил, бонус към това, но това е един от основните неща за всеки един клас. Vulnerable. Така, тук дигаме една точка на Devastation заради маната, колкото да ни дигне. И тук виждате Elemental Dominance. Core Skill-а го ви правят 9%, което е на PSMR и така нататък. Минаваме ето тук, където виждаме две точки на телепорт. Тук мисля, че да, дигнали сме, за да имаме намаление на кулдауна. Също така, когато се телепортнем, да имаме и 30% damage reduction за 3 секунди. Това означава, че ние се телепортваме и трябва да имаме някакъв damage reduction, защото ние се набиваме в пула. Нали, това е идеята. Flame Shield-а, ето го виждаме, какво прави, дигаме два пъти, тук ми е дигна два пъти, но тук ми е от item, от item, също и от item, от предмет и тук, така че по един път ви е напълно достатъчно и за телепорта, и за Shield-а. 25% му е спит, е доста хубаво да ги имате, тук не сме ги научили. И тук какво съм си дигнал още, Glass Canyon. В случая тук ми дава, съм набарал още един ранг, което е окей.
24% на Crazy Damage, но получават 12% повече damage или поражения. Един път съм се дигнал Elemental Attackment за Lucky Hits. Тук може да се дигнете дори до 3 пъти по някой път, но мисля, че един път е напълно достатъчен. Някакво става дават да се максне, но честно да ви кажа, не е чак толкова проблем. Тъй като вече имате такъв, той има и такъв предмет, който ви помага. А е процента, който ви дава за ресет на кодана, не се увеличава толкова много. Така, следващото много важно нещо е Ice Armor. Както виждате, дигането е на максимум. И съответно, тук няма нищо дигнато, но имаме, когато дарим Ice Armor, получаваме 25% mana regeneration. Ето го и още един много важен скил, това е Frost Nova. Всъщност тук, колкото и да е бъфиме, аз поне осъзнах, тъй като я бях направил с предмети на ранг 10. Единство, което на ранг 10 ви се намаля кулдауна и се получава нищо, кой знае какво. Така, ето ви дава, когато убиеме, давате една точка, като си отвори този като допълнителен пасив. Сваля ви кулдаунчето, когато убиете някой замразен приятел. И тук ви дава, че ви генерира мана. Затова е много важно, когато се набиете с телепорт в пула, колкото може повече, за да може да си генерирате мана. Тъй като имаме и предмет, който я биеме два пъти. Значи, набивате се в пула, може да почнете да стреляте с Ice Shard, да замразите, ако ви почне да ви правят ден, ще пускате Flame Shield и така нататък. Има някакъв начин, който се игра, ще ви покажа после. Така, минаваме на тези скилове. Тук съм се стигнал два пъти. Precision Magic. Тук дигаме повече като пасиви, ако може така да ги кажем. Тук се дигаме това един път, тъй като ни трябва повече, защото е много малко бонуса, но това тук е на 100 мана всеки път, 15% damage reduction за 5 секунди. Това е много важно, защото сме глас кенингера, като това сме го дигнали, да. Минаваме тук на мистери скиллата. На мастер скиллата. Метор един път. Дигнате му и това за Additional Meteor. Също така да направите Immobilization на енемито с 2 секунди, тъй като също така, когато имобилизираме моб, ние го чилваме, стънваме и каквото и да той поема много повече дейн, ще ви покажа защо. Това е доста важно. Тук използваме Inner Flames. Ето, така, 3% damage. Дигнали сме си тук за Increasing Critical Strike, когато те са запалени, а ние го правиме. И ето тук отдолу пише, ако те са Immobilize, ние правиме 75% се увеличава топ бонус. Много важно. Тук на Ultimate аз не съм си дигнал нищо. Тук е земята ми се чуеше. Или да, земята, която е много мощна. Така, тук сме си дигнали 3 точки на Permafrost. Тъй като получавам 15% damage към елиците. 3 точки съм си дигнал за Cold Damage. Когато са Vulnerable, отново срещаме този афикс. Vulnerable, много важен. Luck Hit, Cold Damage, 20% често ги имаме, 15 мана. Много важно, защото много хора се оплакват, че този Ice Shard няма мана regeneration и е много сложно. Да, защото ти трябват Paragon точки. Така, и затова в началото се играе до 50-55 лева, докато отворите тези глупости или докато стигнете, защото вие може да си стигнете с по една точка и после си ги трупате, си го апгрейдвате. Се играе с регенератор, нали? Primary skill, който ви генерира мана. Тук слагаме един път, за да може да чилваме
и когато са замразени виждате 6%, 12%, това е допълнителен бонус. Също така сваме 3 точки на тук, за да може Mana Regeneration отново, защото ние ги палим и ги замразяваме. Те са запалени, след това са замразени и те не спират нито да горят, нито да бъдат замразени и умират. Фактически трупаме много мана проценти за регенерация на мана, фактически. Много повече. Много хора използват Аваланш, тъй като е доста як. Консумиран без маналичите и естествено увеличава 40%, тъй като ние играем с Ice Shards и ги прави да го увеличи този бонус при 80% по-същото Vulnerable Enemies. Но ние играем с Shatter, за да може, когато фриза свърши, примерно, има като експлозия, която е 25% демидж, но тя сега ще покажа как се да кажем, може да се променя. Парагон точките. Парагон точките, да се върнем само, тъй като при мен е малко по-различно. Така. Парагон точките, просто ще покажа аз какви глифове съм набил за сега. Набил съм си контрол, защото ми увеличава демиджа към крауд контрол. Също така 10% демидж имаме към slow и chill enemies и 20% замразени или стънати. И това всичко ще го имаме. Също така използвам Frostbite, защото имаме 3,6% когато чилнем енемитата и естествено 13% reduce damage за 5 секунди. Тъй, че имаме и reduce и damage. Трябва да има някакъв баланс по принцип. Елементалист също ще го дигнем. За сега е на трети ниво. Както виждаме, 15% бонус to non-physical damage и damage reduction modifiers. Както виждате, допълнителният бонус ми е, че стакваме за 10 секунди по 5%, когато правим Fire, Cold или Lightning Damage. Ние имаме ли ги? Имаме ги. Имаме Fire, имаме Ice, имаме Teleport. И ще ви кажа защо телепорта прави Damage, макар ще. Защото се явява като елемент и правиме 3 и получаваме 15% бонус. И така започваме. Парагон от така, така съм вървял така. Сега ще ви покажа основните ви мосиги, които съм дигнал. Ето тук съм си дигнал 20% 4 максимум лайф бонус. Тук съм си сложил контрола. Тук не съм вдигал, защото мисля, че не ми трябва. Макар, че може да вдигне по-нататък. Elemental Balance, Non-Physical, Intellect, Non-Physical. Общо взето тук сме по-малко, тук сме тръгнали ето така. Дигнали сме си тук, за да дигнем Cold Damage, Chill Application и още 10%, това са 30% Damage на Cold. Legendary Note, Icefall по-точно. 15% of your maximum life като бариера допълнително за 5 секунди. За мен е доста добре. Тук сме си сложили, за да имаме 12% damage reduction. След това минаваме. След това минаваме, взели сме си Power Rime. 30% damage to chill. Още 15-45%. След което стигаме, ето тук в Frost, 30% още фактически 45%. Още 45%. Тук е вече глисоките на Frostbite. Продължаваме, ето виждате. Стигаме до тук, тук малко съм се по-олял. Това може би няма да го взимам. Тук малко съм се олял, защото не съм имал всичко.
Но тук съм, ето тук трябва да го правя, за да си взема максимум лайф, ще си дигна. Може да дигне и ето тези двечките също. В момента ми е заключено, тъй като смених малко предмети и трябва малко wheel power. Така, тук също ще ми трябва, тъй като губа, но съм го отключил, тъй като смених, както казах, бях с two hand, което много ми даваше. И бях абсолютно всичко, но тук ще вземем 13% cold resisti. По принцип не е нещо, кое знае какво, но тъй като ни трябва глифа и така съм завъртял. Ето го, тук си го изпълняваме за този бонус, който ви говорам. Тук стигаме, изимаме 20%, 30% vulnerable damage, което е много важно, отново казвам. Това ще си го вземем за damage reduction, когато ги направиме и те ни направят някакъв ефект. Това ли беше също отключено, но смяна на предмети. Така че ще трябва да мислиме, като си вземем парагоните, тъй като имаме едни 20 точки да взимаме от журнала, както аз му казвам. И вече нататък ще видим какво ще дигнем, но до момента това е така. И аз съм си напълно доволен. 5000 attack power, имаме си модифари. Така, минаваме на предметите. И после ще ви покажа геймплей с бос и с малко чудовище, просто е така, за да видите просто как се бие. Така, предметите. Каската, каквато ви се падне по принцип, тази не е Cool Down Reduction All Stats, принципно кофти предмети. Аз мисля, че даже не съм я въртял, тъй че този Life on Kill или да, Life on Kill. Хубаво да има cooldown reduction, ако има primary stats, ако има интелект, ако има critical или някакви етикерати, които му се падне, което е или максимум life. Така че тази каска като статсова не е нищо особено и тя е за смяна. Но ето този легендарен фикс, който сме служили за фростновата. Две фростнови фактически стат, както виждате, чарджуват, което е много важно. Много важно. Следващото ти, това е по принцип must have за телепорта. Ancestral и Unique чест в случая, тъй като за гониме, ето виждате интелект, damage to close enemies, по принцип това не ви трябва. Макар че ние се набиваме, но по принцип не ви трябва. Така, stun enemies, glass game, passive, ето тук ми е дал един ранг, който ви бях споменал по-рано. И телепорт, както виждате, той ги дърпа и стъмва за около 2 до 3 секунди, примерно. Но пък 20% се случава кулдауна, но телепорта, но това не е толкова фатално. Следващия предмет, който е много важен да имате, е Frostburn. Виждате, тези са пак Ancestral Unique Gloves. Както виждате, тук е почти брутален рола. Critical, Cold Damage, Freeze Duration, много голям процент. Така, 5% шанс да ви възвърне до 12% primary ресурса. Primary ресурса, това ви е маната. И ето тук Lucky Hit е почти на максимум 24% да замрази за 2 секунди. Което означава, че вие замразявате страшно много, дори когато не използвате Frost, но е така, това много ви помага. Също така, естествено, този легендарен финикс на Lucky Hit може да си го смените с нещо друго. Нали, смисъл, може да го си принтнете на обикновен предмет. В случая на Unique предмети ние не може да правим тия работи, но това е, когато ги нямате, може да ги замести някакъв друг подобен рол. Доста помага. Следващият, третият, уникален, в случая тук ми е само Sacred за сега, който ви е необходим, е ето този, е, че когато враговете умрат, нали, или таргетите ви умрат, когато са замразени и те умрат замразени, може да unleash или да пуснат Frost Nova напълно безплатно и става много голяма касапница. Също тук е доста добре, като рол, тъй като имаме интелект, имаме damage, имаме freeze duration, може би injure enemies,
Тъй като ние точно не ги раняваме така да кървят, мисля, че беше това когато е. Така че този афикс е излишен, може да се замени с примерно All Stats или Mana Renegation или там каквото има, как се падне, но броят му гащите са ОК. Okay. Така, тук съм си сложил тези бутушки. По принцип има и които ви дават Speed и Frost. Те са юник, но за сега ги нямам. Тук 39 интелект, пак мана кост редушен, както видите. Този Shadow Resist е напълно излишен според мене. Но ние въртяхме, мисля, че нещо тук. Не помна, така че трябва да видя. Или може би не съм въртял нищо. Да, не съм въртял нищо. Може да въртиме и да го махнем и да сложим нещо друго. Оръжието, както виждате, Денч, с това не го харесвам като цяло. Би могло да е полезно нещо друго да се сложи. Ultimate Skill Damage трябва да го сменим, тъй като ние нямаме Ultimate в момента. Но това не се пада някакъв материали да въртим повече. Денч към замразените, добър интелект почти на максимум, който може да е. Съответно, тук има Deep Freeze, така. Това също е окей, като в легендарен афикс. Да, тук иска да каже Crowd Enemy, така че може да Crowd Control Enemy, може да се спретне към останалите, което също много ви помага. iShard, това е едно от най-важното, по принцип го слагам, ако сте с Two Hand, го носете, нали, ако сте с оръжие, став за две ръце, докато намерите подходящи оръжие, One Hand и Off Hand, го носете този легендарен афикс на Two Hand, защото мисля, че ви дава 650%. Така че тук сме 4, Pierce iShard допълнително, което е много голям. Така, Basic Skill Damage ви прави Intellect, Basic Skill Attack Speed, Lucky Hit Chance ви се увеличава, което също ви работи. И имаме Cooldown Reduction, което е много хубаво нещо. Един от пръстените, който ползваме, ето тук, в случая ми е минимум рола, но когато сме с бариера, правим много повече Damage, имаме Critical Hit Chance, имаме Damage към Slow, имаме Damage от Chill, имаме Damage от Stun, което е много важно, тъй като всички тези, това са мултипликатори, които увеличават. Всичко се мултиплицира накрая и правим много голям damage. Имаме Critical Strike damage, който се увеличава, Critical Strike Chance на втория ринг. Имаме Stun, имаме Frost damage, отново за мен е важно. А ето експлозиите, които говорихме от пасива, се увеличават с още 38%. За мен това е много голям бъв. Тук на амулета, който още нямам материал, тъй като с нощи реронах и ми свършиха. Ето това е, за което всъщност Ice Shard, извинявам се, Ice Shard може да го сложите на амулета, за да може да стане примерно както е 4, ще стане 6. Тук е също, ето това е много важно, аз го нося на Two Hand, когато стане, защото ми дава 2%, даже да, мисля, че 150% увеличаваше. Когато сме го импринтнали случая, ни дава 50% повече damage към Immobilize, Stun, Frost. Трите неща, които ние ги имаме и които ние постоянно правим от една или друга форма. Така че ни правим още 50% damage. В случая амулета има cooldown, има mana cost reduction, има slow duration reduction и rank to all defensive skills. Горните два фикса са, да, че слово мога го махнаме. През по-хорно нямахме по-оброх. Поне за сега амулета ще се смени както и да, но това са неща, които могат да сменят. Има някакви правилите, които трябва да сменят, но за сега са окей. Така сега ще покажа как се лекът се бием с чудовища. Така, пристигнахме. Ай, мисля, че ще имам дълго видео. Специално. Да кажем, телепортират се. И всичко приключва. Ето, както как.
Стреляте, замразявате ги, те се пръскат, релизват в основа. Биете си бариера, примерно. Това е точно повече дейнич. Принцип Flame Shield да го ползвам, когато ме стъннат или нямам ескейп, тъй като дори когато ви стъннат или се заклещите, по някакъв начин ви спрат, имате начин да избягате с телепорта и Flame Shield. Ето, както виждате, няма абсолютно никакъв проблем. Проблемът е, когато не фризнете много, ето оставам дори да видите как с... просто когато се замръзват, се активират легендарните афикси. Даже в случай, когато и не правете ето така. Защото маната принципно ви свършва. Кое? Стреляш им път, мърдаш. Стреляш им път, мърдаш. Защото ето са приемано, нямаме мана. Но, ето виждате, удряме 5-6 мома наведнъж, убиваме и... Както виждате... Няма проблем с това нещо. Цяло това е играта с траша. Траша няма такива проблем, може би с сингъл таргет може да имате проблем, но сега ще ви покажа и как на сингъл таргет е по-лесно да го правите. Така, сега ще ви покажа как се бие бос. И как протича с боса. Пенси трябва да си пускате шилдовете, аз не си ги пускам, защото съм идиот. Кайтвате. Чакате да... Но се активира стън ефекта на боса, нали, който има като крауд контрол, като е стънат и му прави страшно много дейнич. Но с метора доста се вдига точно това нещо. Съответно си кайтвате, бягате си. Трупате мана, за да може когато стане това нещо, много убиете. Ето. Съответно имате вече мана и директно го унищожавате. Супер лесно и безпроблемно. Това е Tier 4. Няма абсолютно никакъв проблем с билда, просто трябва кайтвате и да си биете. Това ви е силата, тъй като не сме рогове или барбове.